Колко пари трябва да даваме на децата си за училище? Джобни. В чужбина с 0 лева. Тук... Да. Да, ама 10 той и много бе. времената ще Чакай бе, променят. 10 евро е много бе. Аз ще напиша от 5 до 7 евро. В смисъл, аз съм ходила на училище с 2 лева, моля ти се, човек. От 5 до 7 евро. Даже много май. Според Еми, мен защото 15. закуските са по 3 евро, бе. Ей, направо какъв живот живеем. Еми 10 евро, 15. Аз съм ходила на училище, в нашето училище с 2 лева. А ако имам 3 лева в джоба, аз се 50 чувствам стотинки най-богат. съм ходил. Аз и с левче съм ходила. Да. Баницата ми беше 90 стотинки, сокче от 5. Аз си спомням какво си правих с джобните за училище. Значи, слушайте, майка ми дава 2 лева за училище, 90 стотинки ми беше баницата, 5 стотинки сокчето и 5 стотинки една дъвка. И това ми беше, и другото 1 левче си го спестявах и си събирах джобни. Ти сега с 1 левче как да пратиш детето? Не може. А пък аз, нали, от 5-6 клас нагоре, понеже си бях готина, мама ми дава 2 лева за закуска. Една десетка тогава цигари струва 2,40. Отивам в малките класове, дайте 40 стотинки и бум, удрям една кутия цигари. Той вика 10 евро. Еми, Десятка. да ги закръгли. Да, Да, 10 и 5-7, каза Яни. от 5 до 7. Въпреки, че не знам 5 евро какво ще му стигнат.